Така, видяхме рекламите. Вие сте отново с предаването "Споделете с мен". Аз се казвам Георги Бедников и енергията, която изпращам тази вечер в ефира, изцяло за проверка за наличието на негативно влияние върху вашите тела, вашите домове и съответно с снимка може да направите проверка на ваш брат, сестра, майка и баща. Няма да повтарям как се случи това нещо, да сте гледали в първата част, да сте разбрали. Ако някой не е разбрал, може спокойно да ми позвони. След предаването утре, други ден, когато искаш, лично аз ще му направя тази проверка. И някой ме пита тук по време на рекламите, ако се установи такова нещо, какво да се направи. Просто се свържете с мен, ще установим вида и начина, по който е поразен тялото, но вие сами това не може да го предавите. Сами не може да си прекъснете лошата енергия, ако има наистина такава, защото много хора напоследък се обаждат и когато си правят измерване, се получават едни страшни неприятни усещания. Не знам откъде идват тези атаки. Дори когато се обадят и се свържат с мен, когато направя проверката, наистина лошата енергия, която идва до мен, е страшно на висока насоченост, страшно много високо натоварване. Правя измерване, после ходят на разни места лево-надесно, търсят помощ и когато се обаждат след 2-3 месеца, индикацията е абсолютно същата. Това, което аз усещам, го усеща и те. Казват, ама пак усещам същите неща, защо не съм си изчистил? И казвам, защото не сте взели мерки. Как не съм взел мерки? Ходех, какво си правихме, какво си направихме. Аз не мога да дам гаранция за другите, тези неща, които ги правят и какво вършат и как се правят нещата. Аз знам само аз какво мога да дам като гаранция, когато изчиста тялото и след това, когато направя проверката, че няма да усетите това, което сте усетили, когато е направено измереното първия път и след това втория път, когато е изчистено тялото и промяната в отношенията. Много хора са интересни, измерват се телата, правя проверка, установява се, че също негативно влиянието и ходят и се обаждат по почта на някакви там адреси, някакви герои от приказките и пък от други екрани, дето развеят в ефир енергия негативна в ефир в писмен вид и с документи не става, това спомнете от мен. Не може, защото това е, много път съм говорил, това е специфична материя, по много особен начин се правят тези проверки и след това изчистване на телата. Коментирал съм ги много пъти тези неща и съм дискутирал. Много хора се обаждат, че сега, особено като се пукне пролетта, намират по двора разни неща. Дори скоро ми се обади от някаква преветна птица, ама не е нито връбче, нито гарга и нещо такова, с доста огромен клюн, може би някой орел и пък сокол, вързана над вратата, където е стопански двор, като животни чуват хората, с разни парафинови истории, глупости. Започва някаква конкуренция по селата, дива, особено по селата, по много особен такъв селски менталитет, много така специфичен за българската общност, една завист, една агресия, а пък да не говорим и по градовете, където вече не е останала жива душа, се мотават само пенсионери по улицата. Младежта вече напуснала страната, работи я в Испания, я в Англия, я по Германия и пък по Италия, при съседна Гърция, търсят препитание и от скука възрастните хора се чуят каква и нещо ротия да измислят и какви не простотии да направят. Страшни такива аномалии и неща слушам по телефона от разни хора, какви неща намира и дори скоро се обаждат от едно племенско село. На двора си имат чешма с домашен кълъп сапун и те зимата поне не го ползват чешмата студена, навънка си мият ръцете, сега да пролета, като копаят градината, тръгнали да си търкат с сапун на ръцете. Оказва се, че целият сапун набит вътре с кърфици, с игли и разни такива неща, които са доста неприятни. Хората спадни, даже си надрал човека ръцете, като дойде при мен, като се търкат от каза домашния сапун, те се появи и тези кърфици и му надрави цялата ръка с едни рани. И такава една злоба, една агресия в българина цари и казват как да се оправи държавата. Ние самите гледаме да се самоизядеме, самите сме настроени с едно лошо негативно мислене. Самите ни наши мозъци са настроени на такава вълна, с агресия, винаги за някакви задкулисни игри, някакви неприятни усещания. Всеки има чувство, че комшията те гледа навъсено, те мрази и той по същия начин пък си внушава, че ти го гледаш лошо. И една такава обмяна на негативни мисли. Искате да пуснем зрители? Айде, Разлог. Добър вечер, Разлог. Слушам ви. Ало. Да? Малко по-силно говорите, че там ви чувам. За мъжа ми да питам. Как е вашето име? Манка. Манка. Коя година сте родена? 9 май 59-та. 59-та. Съпруга ви?
Ангел. Ангел. Коя година е роден? 19 ноември 56. Какво искате да питате за него? Дал се на пиене. Но то не е от сега това пиене. Това пиене е от като Да, сте се да. оженили. То е близо 30 години брак имате. Да, Той си пие от как сте се оженили. Сега накрая пие повече, сигурно, защото да. то алкохолизъм, това простотия. И сега какво? Нон-стоп пие, така ли? Да. А преди години пиеше ли? Пиеше, но не беше така. Не беше така. Сега, при мъжете, когато ползват алкохол, Да, някой казва, че наследствено баща пиел, роднини пие и било наследствено. При други мъже, когато пият и се отдават на алкохола, това означава, че нещо ги мъчи в душата. Разбираш ли? Когато не се чувстват добре и когато пият алкохол, смятат, че се отпускат и заспиват спокойно и пък проблемите изчезват, което е грешка. Да. Те не изчезват, защото алкохол е бич, организма започва да иска се повече алкохол, мозъкът иска повече спирт, защото това е един вид храна много силна за мозъка. И по този начин хем мозъка иска се повече алкохол, хем си нарушава черния дроб, нарушава си бъбреците, да не говорим за последствията, които са. да. Но при мъжете това като факт е още преди съжението, той си е посягал на чашката. Това е семейно възпитание при него. Разбирате ли? Да. И какви деца имате вие? Дайте да видят децата нещо, искам само да видя. При тех положение. Момиче и момче. Как се казва момчето? Иван. Момчето Иван, коя година е роден? 19 март 81. А момичето? Мариана 19 април 77. 77. 87. Лошо ви чувам, едва ви чувам даже. Исках да проверя, защото да не тръгне към децата, защото много лошо, когато родител е пил и почва сина и пък дъщерята да пие, вече става страшно. Разбирате ли? Да. Децата как са с алкохола? Няма нещо. Няма такива прояви. Обикновено, когато има в къщата алкохолика, това е тежка дума, която казвам, но де-факто мъже ви вече такава степен стигнат, което е доста напреднал стадий. Да. И когато в къщата има човек, който винаги е създавал проблеми, като се не пие, защото гледам, че мъже ви е добър човек, но като се не пие, става заядлив, става лош. Разбирате ли? Да. И това е лошото при него. Иначе като е трезен, може да се разбере с него. И даже като изтрезне, не помни, че ви е ругал, дори че ви е посягал и те подобни неща. Но обикновено децата са свидетели на тези неща и много често при такива родители децата не пият алкохол. Но може да не пият до определена възраст, ако евентуално той е бил прокълнат, защото много често алкохолиците са прокълнати, разбирате ли? А неговия родител пиеше ли алкохол много? Бащата? Пиеше, но не беше толкова. Не беше толкова. Значи той е наследствена черта, която е възпитание. Много важно в едно семейство. Ето, например, баща ми, Бог да го прости, на времето казваше, баща ми постоянно беше с ола в устата и този цигарен дим ми носеше такова отвращение, даже беше получил алергия от тютюна и той не пушеше цигари при себе си съзнателен живот, защото е намразил постоянната ола в устата на баща му. Те са били 6 деца в една стая, 2 стаи там. И този дим, който се носил постоянно от олата, му е довел някакво отвращение. И дано вашите деца се отвратят и не почнат да пият алкохол. Ще е много добре това нещо. Но за мъже ви спасение за алкохола на този етап аз не мога да видя, което е много жалкото. Разбирате ли? Да. Нещо не сте използвали, някакви медикаменти, нещо лекар, консултации? Не. Не сте. Колко често се напива в седмицата? Да, почти всеки ден. Охо. А напиква ли се? Понякога. Защото последният стадий на алкохолизма е когато почват да се напикват. Пият и се напикват след това. Това означава, че вече и бъбреците не държат, не могат да се контролират, пикочен мехур, простата, черен дроб. Изследване правило е как е черен дроб? Как е? Не. Значи обикновено, такива, които пият алкохол много, и прекъсват алкохола тогава, когато се оплашат, когато получат някакво забояване. Да. Когато вече легнат на кревата и казват защо съм пил. Има много такива случаи и спират тогава тотално да пият алкохол, когато вече милеят за своето здраве и искат да живеят. Сега, твоя мъж не иска да се радва на внуци се, пак 56-ти набор, това е млад човек.
Да, да, да. 58 години, това е млад човек. Защо? Да, да. Обикновено хора, които пият алкохол при мъжете, много редко е мъж, който е алкохолик да изкара да мине 64 години. Това е критична точка. Ако мине 64 години човек, който употребява много алкохол, може да живее повече. Това означава, че има невероятен организъм. Някакви болешки няма и за сега, вашия съпруг. Моля? Някакви забоявания, такива работи не се ви обаждат. Не. Браво. Не, Това е очудващо. да. Но с алкохола той не иска да ходи на лекар. Не иска, да. Много често идват при мен семейства, където или мъжа, или жената е алкохоличка. Даже скоро имах едно семейство, където жената пие страшно много. Ама да откат. Но в нея душата е мъчи и той започна да пие последните 3-4 години. Но при вашия мъж това си е от преди да се ожените. Той редовно си пие и особено когато един мъж вече добие полова слабост, той пък се отдава изцяло на алкохола. Да речем, ако не е сексуално активен и има желание да прави секс, а пък няма тази възможност и няма сила, той тотално се отдава на чашката. Иначе с вас как се държи така, като... Добре, ако не пие... Не може да разговарят с... Да, разговарям. Да. Разговаряте, ти не му да казваш, че не е хубаво да се пие. Иначе народен човек, ама... А работи ли нещо? Да. Защото ако ходи пиян на работа, ще го изфърнат много бързо. Разбира се. Там пие ли по време на работа? Не мога да ви кажа. Вкъщи, като се прибира вечерно време от работа? Той е през нощта. Той нощно време работи? Да. Какво работи той? Охрана. Охрана е. И той има си аз пиян охрана, нека да може да го пребият. Да. Горкият човек. Единственото нещо, по което може да го оплашите, да го накарате да си направи медицински изследвания, да му кажеш, че личната лекарка ще ви глоби, ако не си направи медицински изследвания, кръв, урин и тем подобни неща. И лекарът да го оплаши да каже, че трябва да спре алкохола, защото ще се сипе здравето. Разбирате ли? Да. Лекарът може да свърши това нещо. Сега, ако дойде при мен да разговаря, аз мога да му кажа в това състояние поетапно, година след година, какви болести могат да хванат от това пиене. Тогава се плашат също хората. Имал съм случай, да речем, водят мъж, който пие много яко. Да. И когато е трезен, той да при мен и казва, виж, хубаво ти си пиеш кефите и пък обичаш да пиеш, но сега си да речем на 50 години. На 55-та година вече ще имаш проблеми с черния дроб, на 58-та вече ще имаш сериозни проблеми, които са какви си. И като му кажете неща, той почва да се замисля. И някои намаляват пиенето доста драстично. Разбирате ли? Като му кажеш бъдещето, което ще му се случи. Но това са много редко хора, които евентуално може да дойдат при мен и да разговарят на тази тематика. Обикновено напоследък, честите случаи, които ги водят при мен, това са жени, които са станали алкохолички. Това е страшен бич. На никой не пожелавам вкъщи съпругата му и пък дъщеря да има алкохоличка. Страшен бич. Да. Това е вече. Има и билки, които може да му давате на мъже ви, които могат да се ползват, да се пие, но той няма да ги пие тези неща. Да. Той няма да ги пие. Ако може нещо във вода... Сега съм в ефир, не мога да кажа тези неща, ако мога да се направи. Да. Не е редно да ги коментирам. Да. И никога не призовавам хората да ми се обаждат от ефира, да коментираме някои неща, но казвам ви, дълги години той ползва това нещо, алкохола и аз трябва да съм неговия мъченик, за да ви лъжа, че може да се оправи. Не мога да ви излъжа, разбирате. Информация, която се дава за него, дава, че това е наследствен алкохолизъм, където не са взети мерки на времето още, когато е бил млад. Просто е изпуснат. И не мога да ви обещая на 100%, че може да се оправи и да спре, поне да намали алкохола. Не мога да ви лъжа, разбирате ли? Ясно. Докато някой колежка ще ви каже, обрете ми се след предаването, ще ви каже какво да направите, ще ви вземе маса пари и нищо няма да свърши работа. Аз искам да бъда коректен за вас. Ако някой друг ми помогне, с негово удоволствие ще съм аз най-щастливия. Приятна вечер ви желая и съжалявам. Но само мога да се оплаши вашия мъж с здравословни проблеми. Друго нищо няма да се оплаши. Никой няма да му повярва по никакъв начин, каквито неща да му правите. Приходи и тем подобни неща няма да има ефект. Гарантирам ви това нещо. Да. Приятна вечер. Това виках. Ама може да се опитат много варианти, но няма да има ефект, казвам ви го съвсем откровено. Може човек да прави експерименти, да пробва, да тества тези неща, но при такива проби може да съсипете децата си от прекалено натоварване, като то е някакво естествено нещо, което трябва да вземете мерки години преди това, много години преди това. Взимали сме, ама нищо.
Нищо, приятна вечер ви желая. И дано мъжа ви да е жив и здрав и да работи и да прехранва семейството си. Това алкохолизма е страшен бич. Ще взема някой път да направя едно предаване. Аз съм правил за тази тематика. Много е неприятно да имаш вкъщи човек, който като е трезен, е много благ, много добър, мил, когато пие, става друг коренно различен човек. Има хора, които пият алкохол и заспиват. Те такова еко пиянство имат. Има хора, които стават раздразнителни, почват да спорят, почват да стават груби, почват да стават надменни, почват да говорят неща, които след това, като изтрезнеят, въобще не си спомнят. А пък да не говорим за физическия тормоз. Страшно много жени има, които са потърпевши на мъжете, които пият алкохол, бъдат физически тормозени, биени, малтретирани с синки, дори на сутринта, когато се будат, след като изтрезнеят, казват: не мога да бъда, да съм те дарил, да съм те бил, а тя цялата в синини, дори душени, има такива случаи много често преди години. А пък другия вариант, когато пък е жена алкохоличка в семейството, е страшна работа. Просто няма нищо по-лошо от пияна жена в къщи. Те също стават много такива брутални, много нагли, почват да обиждат мъжете си, почват децата си, децата почват да плачат. Имало е случаи, когато, даже си спомням следния случай тук от Пернишкия край, от едно село, мъжът води съпругата, тя трезва и каза какво да направя, като нещо ми става и като пина една малка водка и ако не спи една бутилка, няма да миряса. Значи такъв период, че може със седмици нищо да не пие, но пине ви една малка нещо, водка и ракия, без значение какъв алкохол, след това трябва, докато не се осмърти, и става отвратителна. Какви необиди нанася на мъжа си, на децата си, малки невръстни деца, те плачат, след това нищо не помни, може една седмица нищо да не пие. Има и такива случаи, които редовно пият, хората ги знаят, остават ги не пият, си легат си, заспиват си, сутринта стават нищо. Но когато има тормоз, е много неприятно и много за цялата фамилия, пък и да не говорим за финансовите средства. Имало е случаи, хората имат лозя, той толкова много вино изпие, че дори и продава на съседи, на комши, и постоянно, дори като свърши виното, пази си остатъка от гроздата, което е мачкал, като комина, една част вари ракия, друга част пак наново се опитва да направи вино. Има и алкохолици, които само пият определено вино, има само които пият твърд алкохол. Те са различни категории. Ще трябва някой път да направим едно предаване от случаите, които са идвали при мен с какви номая. Пък да не говорим, когато се качат на кола пияни, заяни и не знаят какво правят и какви порази могат да направят, и после цял живот да си късат косите и да страдат за това, че се отневи нечи човешки живот, поради факта, че се употреби алкохол. Човек трябва да си знае своята мярка за алкохол. Трябва да си знае границата. Не можеш да казваш: аз да се правиш на бабит, аз мога да изпия половин литър алкохол, нищо да ми няма. Няма такова нещо. Просто няма човешки организъм, който да изтърпи прекалена употреба на алкохол. Ако си знае човек мярката и знае да пине едно-две малки или пък 100-150 грама ракия с хубава салата, с хубава вечера, компания, една чаша вино и това се чувства така превъзбуден, с добро настроение, това е добре. Но мине границата да ставаш отвратителен за семейството, за приятелите, които са на масата, вече това е, трябва да се слагат някакви спирачки, някакъв контрол и да може да се прекъснат тези неща, понеже времето не е към своя край, а пък си имаме един музикален поздрав, който сме приготвили за вас, презентация на Миро, казва се Сувенир. Днес е понеделник, мога да ви пожелая една хубава и успешна седмица за всички вас. Ще видим с вас в сряда на живо. Казвам ви, че в сряда няма да пускам зрители. Искам да развия една тема, ще видя какво ще говоря. Има време до сряда. Ще се измисля нещо, което да коментираме, което да дискутираме. А пък и доста неща се събрали в електронната почта като писма, като дебати. Тук имало някакво предаване в събота, което може би ще дискутирам в сряда. Това, което дискутирали с някакъв измислен ходжа, там някакви простоти е говорил. Достатъчно много писма и страшни коментари и питания по тази тема. Ще се опитам да направя едно предаване, с което да поясня някои ваши питания, да ги разясня така, за да може по-голяма част от зрителската аудитория да ги разберат. Аз искам да ви благодаря, че бяхте с мен. Не само на българите, които живеят в България, и всички, които гледат в чужбина. Имат страшно много българи, страшно много фенове, както в цяла Европа, така и извън пределите на Европа. Бъдете с мен и в сряда, бъдете и с Националната телевизия за България ТВ. Има какво да видите до края на вечерта. До нови срещи!
Thank